Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем тирчета срещу колела. Нещо, което не сме правили от наистина доста дълго време и решихме малко да се позабавляваме. Ако искате още подобни игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Само някой ми обясни какво се прави тук, брат. Двама са с колела, двама са с тир. Тия с тировете трябва да убият с колелата, тия с колелата трябва да стигне до финиша. Това е. Нищо повече. Добре, чай Василия Ангел малко. Да, не го види, чай той. Бах ти гадния глас има. Вот шо? Аз и коцката. О, коцинка! Ка? Не, сега ще ради. Аз сега ще взема хапче за буст малко. Така. Ти нещо. Не бе, пия някакви витамини за кожата, че рани ми се беше прецакала на ръката, ако помниш. Кожата ми беше жълто-зелена. Ей, и... ама да си така окей ли? Най-лошото беше, че започва да се разпространява и в момента е окей, да. Ама се познай, за да ти се оправи, какво трябва да си купиш. И сега какво викаш, че трябва да правя с този камион? Трябва да ги бутаме, брат. Ама се, за да ти се оправи, си купуваш едни марсианци и си готов. Та трябва ги бутаме, Ванка е тя, виж къде си. Как си по-бърз, бе, ало? Аз съм Макуи Светкавицата! Ало! Къси е, бе! Леле, Ванка, ти не знаеш мапа, аз не мога карам. Брат, аз съм много бабен, бе! Ти не знаеш мапа, аз не мога карам. Коце, не знам, че си бабен. Еми, до тука бег, брат. Ооо, професионални дълджове тука. Това ще го щупя ли? Ае, бах ти, бика съм! Мале. Ти, аз съм бик, бик, а ти си бика, не аз. Нищо. Аз за това съм по-бавен, защото съм по-тус. Паднах! Айде, колко умира. А той Иванката се обърна, изи, изи. Споко, аз съм преди финиша вече. Оставя, ма верно, що съм толкова сбавен, бе. Аз съм скорост, ангеле! Нещо да ти напомня. Как може заклещи ме, брат? Кой ангел загуби представска за света? Пускайте паркури да ви бия на паркури аз. Така ли? А вчера Ангел се отказа на паркура нещо и всичките. Брат, не съм играл на паркури от последния път, като играх с вас. Сигурно няма мой един чек поинт да взема. Устана, бе. Ние вчера играхме час и 40 минути един. Аз ви гледах едни мотори. Някой ще ме бутне ли? Ама аз няма финиширам така. Влизам в фейса, брат, и пиша какво става и гледам как 300 известия после, брат, на поканя във фейсбука. Ама къде сте? Ами аз не знам на реално къде трябва ходя и карам тук. Ангел отпраши някъде, той за мен. Пъчета е мое. Аре бе, Василий, не стигна ли? Стигнах! Еми аре финишираме го пак. Ама аз искам да падна и да финиширам пеша. Чакай. Аз ще падна месо от тебе, гледай как се прави сега. Как се пада? Помощ ще ме сгазят. Паднах. Е, аз почти умрях, бе! Та пак аз. Не, е, настигат ма помощ. Некой да ми помогне. Финиширах пежа. Това е подигравка. Стара го сгаза, бе. Това е подигравка. Така. Коце. Аре ще ставаме китайци, ще ядем хора, дай да ги газим. Бран на пастет. Да знаеш. Мале, виж назад, какво стане, ле. Идват. Може да карате, може да карате на където поискате. Планини. Чакай малко е. Просто карай по пътя, ангели, те са тъпи. Не! Не карай по пътя, брат. Не, те не могат да завият, брат. Хилоу. Аванката е първия, който ще замине. Охо, или ангел, един от двамата. Как беше ерконтрол? О, майко, ангел. Бляз! Бейте от тука, батъбата игра, брат. Не съм играл от супер добре. А, как не го докоснах, бе? Вчера игра, 5 часа, ангеле. Оле! Ох, абе, какво направи, бе? Изчакай го да се качи, че ми е жал да го газя толкова бързо. Не! Няма! Изчакай ти ма финиширам. Ти па и нагъл? Това ти е тирове, много по-бавни са били от колкото си мисля. Дай! Мръсна жега! Кото то влезе в някаква къща. Ей, тази къща ще я куба в ролплея.
Аз съм оня колегата на светкавицата, ма Куин Тираджията. Ей, исках да скоча. Кие го пътува. Не го оцелих, колега. Как не падна, бе, ало? Аз съм хакер мръсен, читър. Брат, аз го избутах, той се забив някакъв камън и отскочи, ебач. Камън. След тия какво е. Аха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 хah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 
време. Да бе! Помниш ли един стрим, в който казах, че жена и на нашата ми купат вафли боровец? Да. Чакай сега отварям кутията. Ба те са му клясали! Не е вярно, отиват си. Ари! Той бе код себе остави, аз малко да си покара. Малето, как се и на джасал! Аз тук се напрегнах. Ей, сега ще го сгазя, не бой се. Ей, тук сега няма къде да бяга. Изтумбих го. Къде? Дара го изтумбя! Бяга от къде! Леч, леч. Ей, код се гаден. Спана ме! Бегай банка, бегай банка! Пазете! Банка, банка, дай пеша, брат. Качи се при мен, банка! Качи се при мен! Банка, качи се при мен, бе! Василе, помощ! Банка, качи се, бе! Василе, закачих се за колелото, не мога мръдна. Банка, бягай! Банка, бягай! Качи се при мен да те закарам! Брат, закачих се на тъпото. Абе, качи се при мен, бе! Ще пребе! Ту ме спална в началото! Не бе, качи се, бе! Ванка! Гля го той къва глава, качи се при мене, бе! Ме мере, спаши от началото. Ванка, той идва, ако не се качи, ще те настигне по-бързе! Ма аз не съм изобщо близо до вас, стъпли си. А, той има много време, той има много, много разстояние. Ванка, качи се! Това разстояние, мате. Ме ме спална още в началото. Качи се, бе! Не там, бе, отпреде, бе, отпреде, бе! Качи се отпреде, бе, Ванка, бе, той ще дойде за тебе! Бягай! На боксник, на вафли. Ало, съжалявам, брат, просто ми извъннаха и много ме извъннаха. Качи се при мен! Пробай се да се качиш при мен! Не отпред, не отзад, отпред! Не може ли? Не мога. Катвай се отзад бързо! Катвай се отзад бързо! Чакай. Не, не. Давай. Тичай, тичай! Леле, това се преби бързо! Тичай пеша! Не, не, не. Тичай! Чичам. Тичай! Чичам. Елате тука, елате. Се опитам да те предпазя за тебе! Кой ще предпазиш, ще убия тебе, бе? Бягай! Падна върху! Аре, бе! Чакал! Идвам! Не! Не! Не стискат банка, извиняй! Бегай! Бегай! Колто е сън? Да се ебаваш лошо нещо. Айде! Опитах! Банката не знае мапа, аз не мога да карам. Ангеле, вчера аз ще бях на каране, ела тук едно в едно! И по стране и по всичко губих. Я се пръсни от ядене, бе. Така. Така. А, сега ти ще отпрашиш. Кой ще отпраши, бе? Що аз? Сега съм по-бързе, гей, ко става? Ама не си го помисля, брат, на устроено не си ми бил. Не, бе, ей! Ари, бе, бику! Ари, бику. Идват коце. Гей, ко, гей, ко, аз тук съм каскадьор, тук с това колело. Аз съм с BMX-а. А не, бе. Ще гледам тя как се създават, бата, не да си бухам бафи. Ванката отлетя. Дух на материя, броди. Кот се мантинелата пази. Ох. Ванката е така. Е, бати ме бейта. Васили! Аааа! Не! Кой ги е слагал тези дървите тук, бе, луд? Помощ! Не! А, добре, заби си. Изи, изи! Брат, що не се счупи, бе? Оле! Камък! Ооо! Е,
повече аз се пуснах някъде, брат. Правя про тактиките тук, да. Така, Ангел се защо прецака. Ме върна, чак? Ангел се прецака. Да, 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 ще обърнем, братле, на... Изи! Пей от тука, бе, бат. Бягам, бягам, спокойно. И почвам да бегам, бе. Коц, изчакай аз да дойда. Аз ще се метна от колелото, бе. Не, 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 изчакай, изчакай, искам да видя финиша. Изчакай, засили, изчакай ме, ще засилиш като ме стигна. Ето, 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 забавих, забавих. Така, искам да видя как съм метал, това ще е най-уникалният финиш. Добре, не си забавил! Забавил съм, бе. Идвам, идвам, идвам. Ето, махнах си капсулка. Сега съм с... с бавното. Добре. Абе, то отзад нас, бе! Давай! Просто за тебе, бе! Давай! Та, възможност, копиле. И чакай, поне бута Васил, бе. Ей сега, гледай, гледай какъв финиш само, гледай сега какво става. Гледам. Чакай бе, чакай, поне бута Васил, бе, стой бе. А, то не мога да се скача от колелото. Еми. Кеко твоя. На ванката, това геро му като на бисквит, бисквитка от Шрек. Да. Едно към едно, бе. Тихо бе, гладен съм! Човек долу в двора правят скар аз. Тука седи и стримвам, искам ядене! Ще умра от глад! Василе, по между другото нямам ядене, брат, за това вече. Ми ядеш, румба! Ми нещо ли видава къде, бе? Ми казах, къде ядеш си, бе! Когато вършите те станат гладен! Умри от глад, мръсно животно! Явно са осъзнали грешката си преди, която са направили преди 15 години. Оли го прави. Силен, тик се не! Котата се заклежи ти. Брат, това беше карма за лете и блъска на рош, обаче. Затова сега минаваме по... Оп, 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 и си движиме по улицата. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Нямаме, това не съм аз. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Тук да не си някой ел, бе. Гайс, не мога да си взема колелото между... Здрасти! Ти ари, бе! Ари, сгази го тоя, бе! Ева тука, бе! Ааа, браво, бе! Ух! Той си прави бабки с мен. Не мога да се кача на колелото си. Чакай! Идвам да помогна. Ти помогна? Ти си го бъгнал. Де, мойто. Ей, тук е те паднах. Но то няма колело, бе. Ма колелото ти не е ту... Зими на ангел, зими на ангел. Да, да, зими на ангел. Къде е то? Стой. Е, тук напреде. Брат, направо не мога, той няма кеф. Абсолютно. Как че е тъпо, бе? Това, че си слаб е друго. Не, просто не ми харесва. Боц. Той, че съм слаб, аз съм слаб, брат, ама не ми харесва. Айде, окнати сме, нямаме право да върнеш. Не, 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 не. Е, нарушаваш първо правило, бе. И какво е то? Когато се лопнем, никога да не мърдаш. Когато се лопнем... Не мога да се кача и тука не мога да се кача. Еее! Ами, щом не мога да се качиш, посрещни съдбата си. Вау. Ами, не им дарохме никакъв шанс. По-скоро аз опитах втори рунд да помогна на ванката да оцелее, обаче, уви, не се получи. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали заедно с нас. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да получавате известия, когато качвам, а това е всеки ден. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!